Мечо весел се прибира с въдица от язовира и към своята колиба носи цял чувал с риба. Краче той по пътя горд, та това е цял рекорд. Днес на въдицата хвана 120 чарана, 10 сома с мустаци, 5 костурчета юнаци и една голяма щука улови на своята кука. А сега към къщи припка, бърза да си хапне рибка, че преминал е обяд, Мечо е премрял от глад. Иска няколко шарана да изпържи в тигана. Штуката си е едничка, тя ще се пече в тавичка. От останалата група ще направи вкусна супа. Тъй си Мечо план планира и менюто си подбира. Полага му се без съмнение заслуженото угощение. Щом с риба е успял да напълни цял чувал –